подготовка на книгата. Знаеш, тя е много важна. Тя не трябва да подвежда както трябва точно да иллюстрира съдържанието и да привлича. На летището чакаш хора и търсиш някаква книга за четене. Как ще избереш? Остава ти много малко време. Естествено, като ти привлече корицата. Значи корицата на книгата решава въпроса. И там има случай, когато там хората обикалят, като обичат книгите и купуват. И един открадва книгата и побягва. Обаче хората се срок хващат друго и там и за какво открадна книгата? И заради корицата, защото много ми хареса. Работа с книга става. Доста усилия хвърлихме и се оправдава, защото това е книга, която е ценна за цялото. Беше един истинско удоволствие да прочета и рецензирам труда на доктор Янко Янакиев на една свръхактуална тема, каквато е световният енергиен преход. Книгата прави важни послания и въпреки с много научния подход е написана на един много приятен и разбираем език. Вярвам, че тя ще бъде полезна четиво за всички, които се интересуват от световният енергиен преход. Поздравления за страхотно свършената работа и успех на книгата. Чудово щастлив от факта съм, че книгата Енергийният преход, геополитика, енергийна дипломация вече е факт. Чудесна книга, която сигурен съм всеки един заинтересован от тази значима за всички ни проблематика трябва да прочете. Благодаря на издателския комплекс на МСЕ за възможността, която ми даде да съм съпричастен към тази книга, бидейки нейен рецензент. Благодаря и на автора за неговите несъмнено успешни усилия. Успех!